Механичният начин на пускане на водата е изключително надежден. Първа причина да имате геберит. Втора причина да имате геберит е това, че казан е направен от едно парче и няма слепвания. Стандартно казанчетата се правят, две черупки се отливат, събират се и се залепват. Слага се трето парче отгоре, което ги съединява, след като са наредили механизмите, ги щракват отгоре. Слагат транспортни някакви елементи, които да фиксират, за да не изпадат тези части. Надолу продължават с една тръба, тук има уплътнение, втора тръба, завива, няколко елемента. При геберит това всичко е едно парче. Тук няма начин да протече, да не е хванато добре, да има капка и така нататък, защото реално всички тези неща се остават зад стената и никой няма да разбере. Ще разбере първо, примерно съседа от долния етаж, че нещо някъде прокапва при ползване на вода и така нататък, което е малко късно вече, като се разбере това. Другото важно нещо, освен 10-те години, които всички охолно дават като гаранция, имате 50 години за резервни части. Всеки един елемент в това казанче, ако спре да се произвежда, ще може да бъде намерен като резервна част. Може да са го променили като дизайн, да е станал по-добър, но той ще е съвместим с мястото, на което е бил стария. Същия размер, по същия начин ще се хване. Да, може да има някаква разлика в цената, но тя разбита във времето е незначителна.